Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Вие гледате предаването «Зрителите питат, пасторите отговарят». След толкова много зададени въпроси и получени отговори, знаем, че в това предаване вие, зрителите на Българска християнска телевизия, определяте темите, върху които заедно с пасторите да размишляваме и да допълваме въпросителните празнини в ежедневието си с мъдрост и знание. Днес отново ще потърсим отговори на въпросите, които ни изпратихте с помощта на пастор Данаил Танев, пастор Живко Тончев и пастор Панайот Будинов. Нека размишляваме заедно. Останете с нас! В началото на днешния епизод ще размишляваме заедно с пастор Живко Тончев върху въпроса: грях ли е, ако слушаме музика, която не е християнска? Има ли значение музиката, която слушаме? Нека да чуем мнението на пастор Живко Тончев по този въпрос. Поздрав на уважаемите зрители, ще отговоря на въпроса: грях ли е, ако слушаме повече светска музика, отколкото християнска? Има ли значение дали музиката е християнска или не? Когато говорим за музика, нека първо да уточним дали става въпрос само за музика или за песен, в която има и текст. Човек може да слуша музика, която му харесва като инструментал, като звучене. Същевременно е различно, когато към тази музика се прибави и текст. Ако слушаш, например, симфонична музика, която в повечето случаи е само музика без текст, е различно. Ако обаче слушаш музика, която ти харесва заради бита, заради звученето, но има циничен текст или има текст, който е агресивен, текст, който е неблагоугоден, тогава бих казал, че тази музика не е за слушане, въпреки че ти харесва нейния бит. Защото много често ние слушаме музиката заради звученето или слушаме песента заради звученето, но неусетно се прокрадват и думи, които се забиват в нашето съзнание, в нашия ум, и те могат да ни влияят. Така че не съм твърдо против слушане на светска музика, ако това обогатява музикално, ако откриеш някои новости в музиката, няма нищо лошо. Или пък ако дадена музика се пее за приятелство, за любов, за да бъдем заедно, да се подкрепяме, има и светски градивни песни. Ако обаче музиката, която слушаме, или песента, която слушаме, има неблагоугоден текст, не препоръчвам да се слуша, защото малко ли много тези думи се забиват в съзнанието ни, в ума ни, и могат да ни променят. Затова мисля, че в днешно време има прекрасна християнска музика, която има и хубав бит, и настроение, или пък лирична, която води към поклонение. Защо да не изберем да слушаме християнска музика? Разбира се, но не бива и да живеем с вината, че правим кой знае какъв грях, ако слушаме и светска музика. Но много е различна и светската музика. Много от съвременните творци пишат и създават клипове, които са много скандални, текстове, които са скандални, за да привлекат вниманието. И те наистина го правят. Но ако погледнем от гледна точка на морала, скандалните текстове и скандалните видеа, да, те привличат, но те не са изграждащи ценности, в които ние като християни вярваме. Убеден съм, че ако вие сте християни, Святия Дух ще ви води и вие ще усещате в сърцето си, че тази музика не е за вас или че тя ви изгражда. Също така бъдете
внимателни, да не сте много категорични и да се месите в живота на други хора, като им казвате, що слушаш това, защо правиш така. Разбира се, ако това са вашите деца, като родители, може да се намесите. Или ако са ваши приятели и вие виждате, че слушат нецензурна песен, винаги може да ги предизвикате в разговор. И то не чрез така налагане на мнение, но чрез въпроси. Това, което слушаш, мислиш ли, че е угодно на Бога? Това, което слушаш, изграждащо ли е? Добро ли е? Ще те ползва ли? И такива въпроси помагат на човек да се замисли и той да вземе решение дали да продължи да слуша такава музика. Вярвам, че Бог чрез Святия си Дух ще ни води за това, което е полезно, добро, изграждащо и което ни благославя. А сега продължаваме с въпрос, зададен от наша зрителка, майка, която пита. Като малка дъщеря ми е кръстена в православна църква, но като зрял човек не е взела водно кръщение. Може ли да участва в Господна вечеря? На този въпрос ще ни отговори пастор Панайот Будинов. Нека размишляваме заедно с него. Здравейте, скъпи зрители на Българска християнска телевизия. Днес отново ще се опитам да отговорим на въпрос, който наша зрителка е задала. И въпросът е... Ако едно дете, като дете е взело водно кръщение, може ли да участва в Господна трапеза? Няколко неща за водното кръщение. Най-напред, водното кръщение е един съзнателен завет между човека и Бога. Момент, свят момент, в който човек оставя старото си аз, греховното си аз във водата и когато излезе от водата, той излиза новороден, благословен, освободен и осветен за нов живот с Господа. И един такъв завет и едно такова решение трябва да бъде направено в момента, в който дареният човек осъзнава това решение като най-правилното за живота си. Не може да вземем водно кръщение без да знаем неговата сила, стойност и да знаем какво значи то за живота ни. Водно кръщение може да вземе човек, който осъзнава това, което прави. Знаем в България, че много пъти православната църква практикува кръщението на деца. Обаче в Словото Божие никъде не го виждаме това нещо да се случва. Деца да отиват да бъдат кръщавани и нещо не е в едно с това, което е написано в Библията. Така че ако даденото дете е отишло на православна църква, им направено му е кръщение, аз не мога да кажа, че това е нещо, което е напълно съзнателно в силата си. Друго нещо, което е по-различно, думата кръщение идва от гръцката дума баптизо, което означава пълно потапяне. Напълно всяка една част от твоето естество да бъде потопена във водата. А много пъти се практикува попръскването с чимшир или по някакъв друг начин, като преобраз на кръщението. Но в Словото Божие ясно виждаме как Йоан отиваше на реката Йордан и кръщаваше, потапяйки хората във водата самия. Исус отиде да даде пример за всеки един от нас да се потопим във водата в съзнателен знак и завет към Бога. Така че не мога да кажа, че попръскването е равносилно на кръщението във вода и завета с Бога. От тук насетне какво трябва да направим. Важно е да имаме водно кръщение, важно е да участваме на Господна трапеза. Но това нещо трябва да става тогава, когато осъзнаваме стойността и на двете ключови неща в Божието Слово. Стойността и силата на водното кръщение и силата и значението на Господната трапеза. Разбира се, Господ иска всеки един от нас да бъде на Неговата трапеза. Дори самият Той каза на учениците си, когато приготвяха Пасхата, твърде много съм желал да ям тая Пасха с вас. В Божието сърце има едно изгарящо желание да бъдем на Неговата трапеза, да участваме, да имаме дял с Него. Но разбира се, ние трябва да го направим по правилния начин. Затова и апостол Павел в Коринтяни описва как да се участва в Господната трапеза, да разпознаваме това, в което участваме, да разпознаваме сами себе си, да изпитваме себе си, да знаем какво е платено за нас, колко голяма е цената за това тялото на Исус да бъде разчупено и разкъсано, за това кръвта на Исус Христос да бъде проляна на всеки един от нас. Така че
е добре да участва човек, който взел водно кръщение, но съзнателно, в пълно потапяне, и след това да участва на Господната трапеза с чистота в сърцето, с изпитано състояние в момента, в който посяга към Господната трапеза, да може да бъде за благословение. Така че тези, които имат, може би някой несъзнателно са водили на кръщение, но не са взели в сърцето си решението да следват Господа от цялото си сърце, по-скоро имаш нужда от пълното новорождение и водно кръщение в пълно потапяне и след това да можеш да участваш на тая Господна трапеза. Също знаем, че Господна трапеза е нещо, в което ние буквално благодарим и спомняме цената, която е платена за нас. И това не може да бъде направено просто е така. Трябва да го направим с пълното си съзнаване. Така че осъзнаването на тези ключови практики в християнството трябва да бъде на първо място. Не можеш да правиш нещо, което не осъзнаваш колко силно и какво означава. Нека Бог да ни благославя. Пожелавам на тия, които не са взели още решение за водно кръщение, да го направите. Разбира се, съзнателно, с вашето сърдечно намерение и купнеш към Бога. И тия, които сте взели, понякога са двумите дали да участват на Господна трапеза. Знаете, че Исус те чака. И Той твърде много желая да бъдеш на Неговата трапеза. Нека Бог да ни благославя, нека бъдем все по-близко до Него и нека радваме сърцето на Господа. В следващите минути ще чуем пастор Данаил Танев, който ще отговори на въпроса: защо не получавам изцеление, след като се моля от години на Бог? Нека чуем какво ще ни каже пастор Данаил Танев. Здравейте, аз съм пастор Дани Танев и днес отговарям на зрителски въпрос. И той е: защо не получавам изцеление, след като се моля от години на Бог? Напълно разбирам трудността, с която се сблъскваш. И всеки християнин в даден момент от живота си или в дадени моменти в живота си се сблъска с този въпрос: защо Бог не отговаря на молитвата ми? И особено когато стане въпрос за изцеление, е много, много трудно, защото ние живеем с болката на тази болест всеки ден. Въпросът е, че това, че не разбираме Бог, не променя кой е Бог. И преди да ти отговоря на въпроса, искам да те предизвикам да продължиш да вярваш, че Бог е изцелител, въпреки че това, което си имала и имаш като очакване, не се случва. Защото Бог е този, който е казал Той, и Той не се дефинира от нашите преживявания. Това, че Бог не те изцелява, не означава, че Той не изцелява и не означава, че Той не е изцелител. И специално областта на изцелението е една много обширна тема. И вярващи, и проповедници могат да изкажат много, дори различни мнения понякога. Но аз ще споделя какво аз вярвам. И това, което аз виждам в Библията, е, че Бог не е обещавал винаги да ни изцелява. Бог казва, че Той е изцелител и ние може да вярваме на Бог и трябва да вярваме, че Той изцелява и Той ще ни и може да ни изцели и трябва да се молим за това нещо, но не виждам някъде, където Той да ни обещава, че винаги Той е длъжен да ни изцелява и Той е суверен Бог и понякога ние не го разбираме, но това, че не го разбираме, не означава, че Той не е справедлив, не означава, че Той не върши най-доброто. И това, което трябва да имаме предвид е в край на краищата, че ние живеем в един пропаднал свят от греха. В момента, в който Адам и Ева съгрешават, греха навлиза и много от нещата, които са били Божията воля, не се случват точно така, както той иска да се случва. Тоест, Божията воля, Неговата съвършена воля е всички да бъдем здрави. Това е Божията съвършена воля. Но поради това, че човека е съгрешил, ние не живеем в 100% здраве винаги. И това, че човека е съгрешил, има много неща, които са се случили поради греха на човек, които не са Божията съвършена воля. И може би това ще шокира някой, но когато Бог е дал на човека свободната воля, Той му е дал избора да взима решение и да прави избори, да не следва Божията съвършена воля. И когато Адам и Ева избират да ядат от дарения плод, за който Бог им е казал да не ядат, те избират да живеят
не според Божията съвършена воля. И в резултат на греха са навлезли болестта, смъртта, злото и ние живеем в болката на това решение все още. Така че да, Божията съвършена воля е никой да не умира, никой да не отиде в ада, никой да не остане болен, обаче все още виждаме, че има хора, които умират и не са приели Исус Христос, са все още болни, има зло в този свят. Защо? Поради греха, поради пропадналостта на света, в който живеем. Така че поради този грях ние страдаме и както казах, Исус не е обещавал винаги да изцелява абсолютно всички. И знам, че не всеки би се съгласил с това мое изявление, но ще ви дам един пример. В Евангелията четем за една история, в която се разказва, че е имала една капалня, където са се случвали свръхестествени чудеса, защото от време на време един ангел е размътвал водата в капалнята, т.е. като някакъв басейн, и който се допре до тая вода първи, той получава изцеление. Сега това е един дълбоко теологически спор. Той ангел, Божий ангел ли е бил, дяволски ангел ли е бил, какво се е случило, защо такова, такива са били правилата, никой не знае. Можем да дадем само най-добрите си предположения. Но четем, че в един момент Исус отива там и там е имал един човек, който от над 30 години е бил парализиран и не е можел и стоял там с шанс, и се е надявал да има шанса първи да достигне до водата, но винаги когато ангел е размътвал водата, другите са го изпреварвали. И той е стоял там над 30 години и тогава един ден Исус влиза в това място, влиза в тая капалня, минава между всички хора, забележете, които са болни, и отива точно като този човек, изцелява го, казва, изцелен си, вдигай си постелката, отивай си у вас, обръща се, минава между същите болни хора и се заминава. И сега моят въпрос е, и аз не знам отговор на този въпрос, но защо Бог не изцели всички там? Защо Бог, дори забележете, това не е човек, който отишъл при Исус и е поискал, дори това е Божията суверенна воля, че той отива и изцелява един човек без да иска и излиза и не изцелява никой друг. Защо? Нямам никаква представа. Просто той е суверен Бог. И това, че не разбираме защо той го е направил и не разбираме какво е в главата на Бог, не означава, че той не е справедлив. Апостол Павел се бори с предизвикателство в живота си, което нарича трън в плътта. Да, много теолози спорят. И не ти казва, това е физическа болест. Други ти казват, не, това не е физическа болест, това е душевно страдание. И има някакъв спор. Какъвто и да е спора. Факт е, че той се моли, Господи, махни този трън от плътта ми. И Бог му казва, достатъчна ти е моята благодат. Ще живееш с него до края на живота си. Не го разбирам, наистина не го разбирам, но това, което виждам в Библията, е, че понякога това е част от живота ни. И въпросът, който аз искам да ви задам, е когато сме в ситуация в живота си, в която се молим Бог да направи нещо, но Той не го прави, какво ще направим? Какво ще направим? Ще се разочароваме ли от Бог, защото Той не е направил това, което ние сме очаквали? Ще го изоставим ли, защото Той не е откликнал на очакванията ни? Всъщност, това ни води до въпроса, защо всъщност вярвам в Бог? Защо вярвам в Бог? Вярвам ли в Бог, защото си мисля, че Той винаги ще направи това, за което се моля? Че Той е моята схема, дядо мраз, и като си пожелая някакво желание, Той ще му го изпълни? Това ли е причината, против която вярвам в Бог? Какво всъщност е истинската вяра? Истинската вяра метод ли е да получиш всичко, което искаш? Нека ти кажа какво аз разбирам от Божието Слово, че е истинска вяра. Истинската вяра е всъщност да остана посветен на Бог, дори когато не разбирам. Всъщност това е голямата битка в духовния свят за нашето посвещение към Бог. Ще продължавам ли да вярвам на Бог? Ще продължавам ли да съм посветен на Бог? Дори тогава, когато Той не отговаря на молитвата ми, както аз вярвам. Ще продължавам ли да вярвам на Неговото Слово, което казва, че Той обръща всичко за добро на тези, които го обичат? Дори когато ми се струва, че това, което се случва в живота ми е зло и че Бог може да го обърне и да стане добро, обаче то не се случва и Бог не отговаря на молитвата ми. Ще повярвам ли тогава на Божията любов към мен, повече, отколкото на това, което аз мисля и това, което аз виждам. Точно това означава, както Божието Слово казва, да ходим не чрез виждане, а чрез вяра. Не да ходим според разбирането за нашата справедливост, не да ходим според разбирането за това, кое е най-добро за моя живот, но да ходим чрез вярата, че Бог знае най-доброто,
че Бог има за нас най-доброто и независимо какво прави Той в живота ни или какво не прави, независимо на каква молитва отговаря или на каква не отговаря, ние ще продължаваме да вярваме в Него и да сме Му верни. Така че, какво правим тогава в областта на изцелението? Ето какво трябва да правим. Винаги се моли за изцеление. Не спирай да се молиш за изцеление. Не спирай да вярваш. Вярата е много важна. Не ви казвам, че това е магическа форма, но в същото време нашата вяра е важна за Бог. Когато четеш Евангелията, на колко места се казва Исус, Исус им каза, ако вярваш, твоята вяра те изцели. Така че вярата ни е много важна. Затова не спирай да вярваш. Винаги е нужно да вярваме, за да преживеем чудото на Бог. Довери се на Божията суверенност. Довери се, че Той те обича. И в край на краища ние знаем, че каквото и да се случи на тази земя, един ден ние ще бъдем напълно 100% изцелени в рая. Дали Бог ще ни изцели тук или изцелението ще го получим, когато отидем в рая с Него, това е Божията суверенна воля и Той го решава. Но ние имаме пълното право да се молим, да искаме и оттам нататък да оставим Бог да е суверен. И това е кратко моят отговор. Искам да те насърча, ако искаш да си отговориш повече в дълбочина, защо Бог не отговори на молитвата ми, отиди в YouTube и потърси моята проповед, която е заглавена точно така. Защо Бог не отговори на молитвата ми? И мисля, че тя ще ти послужи. Благодаря ви за вниманието. Бъдете благословени. Чао! С този зрителски въпрос завършва нашето предаване днес. Нека припомним на нашите зрители, че могат да задават своите въпроси в дните от понеделник до петък, надолу посоченият телефонен номер между 9 и 17 часа, както и по всяко време на имейл адреса и страницата на предаването ни във Facebook, които виждате изписани на своите екрани. Нашият екип се разделя с вас с стиховете от първо послание на апостол Петър, 5 глава 7 стих, където се казва: и всяка ваша грижа възложете на Него, защото Той се грижи за вас. Нека помним, че Бог е този, който ни държи в ръката си, знае дните ни и дори да не забелязваме винаги, ни пази и се грижи за нас.